Здравейте хора! Съвсем скоро бях тагната в тага на Йоана Опинова Random Question Tag, така че отдавна не сме правили таг с Ана и реших, че е време да го направим. Така че започваме с тага! Първи въпрос. Как избра името на YouTube канала си? Първо си бях направила английски канал, в който се бях кръстила Anna What, при което един път просто се замислих как ще се преведе What на български, понеже то не е точно какво. И си казах кво. Ана кво? Ана кво? Да. И така си избрах името на канала. Въпрос втори. Кой е любимият ти филм? Аз лично не харесвам един филм, който да ми е любим, защото има много хубави филми, но има един филм, който изключително много ми допада. Хората, които се занимават с музика или им харесва тази сфера, могат да го гледат. Много добър. Казва се "Извиси гласа си" на български, "Raise Your Voice" на английски. Тук ще сложа снимка. Много е интересен филма и го препоръчвам. 3 Days Grace свири. Въпрос номер 3. Каква супер сила би си избрала? Да четеш мисли или да бъдеш невидима? Може би да чета мисли. Мисля, че ще е много по-полезно, отколкото това да си невидим. Защото понякога просто можеш да се скриеш. Това не е голям проблем. Да чета мисли. На колко години се научи да правиш балончета от дъвки? Не знам, но си спомням, че като малка ми беше много трудно да ги правя. И после просто се научих. Ако можеш да се върнеш назад във времето, какво би казала на себе си? Бих казала на себе си да изразява повече мнението си и да мисли за себе си повече, отколкото мисли за другите. И също да започне да прави клипове в YouTube, защото много ще й хареса. Кога си се смяла най-много? Как мога точно да преценя кога съм се смяла най-много? Смея се всеки ден. А понякога, когато започна да се смея, трудно спирам. Кой помни кога се е смял най-много? Без каква храна не можеш? И преди съм споменавала, че не мога да издържа без българска кухня, и под българска кухня имам предвид най-много туршия, лютеница, сирене, кашкавал, всичко такова. И шопска салата. Да, и шопска салата и съм твоя. Не, наистина, може би българска кухня и няма как да пропусна пицата и шоколада. Въпрос номер 8. Ако можеш да промениш името си, какво би избрала? Не знам, просто ще си остана с това име. Ако можеш да свириш на какъвто и да е инструмент, какъв би бил той? Ами аз имам китара и укулеле, но не мога да свиря и на двете, честно казано. Така че много бих искала да се науча да свиря на тях. А освен тях, много бих искала да мога да свиря и на пиано, защото е супер яко и понякога просто искам да свиря на пиано. Какво прави на последния си рожден ден? Излязох с приятели мисля, че отидохме в Джинджър и пихме горещ шоколад и не помня повече. Беше преди 1 година. Как се очаква да помня толкова? И последният, 11-ти въпрос е: какво обичаш да правиш, когато си разстроена? По принцип, когато съм разстроена, слушам музика и се опитвам да не съм разстроена, като гледам някой любим мой филм или сериал, или гледам клипчета в YouTube. Добре, това беше целият таг. Надявам се да ви е било интересно. Сега е момента да тагна някой. Добре, ще тагна 4 човека, които са 2 момичета и 2 момчета. Надявам се да гледат клиповете ми, за да разберат, че са били тагнати и да направят тага. Ще ми бъде много интересно да разбера техните отговори. Тагвам Деница Христова, Диамнетита Джей или Джей, не знам точно как го произнасяш, Кико от K-Channel V и Мор Шери, ако гледат клиповете ми. Също така исках съвсем набързо след тага да си поговорим малко за някои неща, които ми писахте в коментари, и също така за една моя идея, за която искам да ви питам за вашето мнение.
Така че да започваме. Първо, преди време ви попитах защо толкова хора мислят, че копирам Wednesday Addams или Ина, защото имаше доста коментари под клиповете ми, които казваха, че го правя, а аз наистина не мога да разбера какво е толкова еднакво. И някои от вас ми написаха, за което много ви благодаря, че ми отговорихте, че я копирам, понеже имам пирсинг и косата ми е червена. Това, че имаш пирсинг и че косата ти е близък цвят на друг човек, не означава, че го копираш. Също така някои хора ми казаха, че я копирам, защото ви наричам дебили, което ме накара да се замисля, че всъщност наистина и тя е наричала хората дебили и доста често използва думата дебилизъм в своите клипове. Но мисля, че е ясно на всички, че вие сте дебили. И думата дебил не беше измислена от Ина, така че не знам какъв е проблема и някой друг да я използва, но след като толкова много хора имат нещо против да ви наричам дебили, след като и Ина нарича хора дебили, просто ще спра да го правя. Така че реших да си измислим някакво име, с което да ви наричам, както доста влогъри правят. Например, Кико нарича хората, които ги гледат внуци, Стилян ги нарича хора човешки. Така че аз реших, че също трябва да имам някакво име за вас. Доста мислих и някои влогъри взимат част от името си и наричат хората като тази част. Затова аз доста мислих и единственото, което можа да измисля с Ана, беше Анани, което звучи малко като банани, но ми звучи твърде банално. Това ще е шегата. Това се замислих. Какво можеш да направиш с думата какво? И започнах да мисля, и започнах да мисля, и започнах да мисля, и накрая стигнах до извода квота. Сигурно някои от вас са чували, че има такава дума. Квота. Тя означава част от нещо, парче. Да. След това си замислих. Звучи като флота. Вие сте нещо като флота. Затова ще взема кво и ще го сложа в флота и ще стане квота. Моята квота. Нещо като флота. Ох, схванахте го. Така че, да, напишете ми какво мислите за квота. И ако не сте съгласни, ако не ви звучи хубаво, защото напълно ви разбирам, доста е странно, можете да ми напишете и някаква ваша идея за това как искате да ви наричам долу в коментарите и ще се радвам да си изберем някакво име. Това беше всичко, което исках да ви казвам. Благодаря ви много, че се абонирахте за канала ми и всички, които се абонираха напоследък, защото това са доста хора. Благодаря на всички, които коментират, харесват и споделят клиповете ми и също така на всички от тези, които ме виждат някъде и ми казват: "Хей, гледах ти клиповете, много ми харесват." Благодаря. И също така, ако ме видите някъде, не се срамувайте да ми кажете здравей, няма смисъл. Пък и после да ми го напишете по Facebook, само сте си изпуснали шанса да се поздравим и да ви видя и да се снимаме, не знам. Ако ме видите, кажете ми здравей. И това беше всичко. Ще се видим другата седмица, четвъртък, вече си знаете. И да, чао!